Наблюдава се засилване на тенденцията все повече деца между 10 и 16 години да посягат към лотарийните билети. Основната причина е агресивната реклама на хазартните игри по телевизията, която повлиява на детската крехка психика, съобщават специалисти. С повече от 20 години стаж като психолог и педагогически съветник Валентина Георгиева обяснява какъв риск крие хазартът за подрастващото поколение. По телевизиите се прекъсват много често да се дават едни щастливи усмихнати възрасти хора или там някакви случайни хора как са спечелили, ама едни пари. Даже аз започвам да се мисля, абе Господи, това е истина ли е, нали? Реално или е заснет клип, но такава отсявка едно дете не може да направи. То приема всичко на 100%, както го вижда. И тази масирана атака с такива реклами, с рекламите на хазарт, е за мен е същото, както да рекламираш пред децата алкохол, цигари, наркотици, каквото е до друго, което прави зависим човека. Важно нещо, което трябва да осъзнаем като общество е, че децата най-вече се повлияват от своите родители, които са пример за тях, допълва Валентина Георгиева и разкрива случай от своята практика. Децата апробират, пробват и те използват различни модели, пробват модели, които са видяли от възрастните. Много често имала съм случаи, в който дете е хазарто зависимо и то в най-широк спектър разновидности на хазарт. С последиците, кражба на пари от къщи, взимане на заеми, които се връщат, разправи. Това са много големи последици, но там модела беше зададен от семейството, където бащата е изключително тежко зависим. Благородната кауза по инициатива на вице-премиера на Република България Валери Симеонов за забрана на рекламата на хазарта продължава да набира огромна обществена подкрепа, защото това е и битка в името на нашите деца, които са бъдещето на страната ни.